Че се напрегнах. Крайно време беше да ви направя един клип. И понеже съм крайно разочарована от хората и от държанието на хората спрямо други хора, и най-вече от начина, по който ги карат да се чувстват, реших, че е време да направя един клип за хората, които са потърпевши от всякакви сбъркани създания на този свят. Последно време ставам свидетел на множество ситуации между мои приятелки, пък и не чак толкова близки хора, които ми споделят за държанието на техните половинки. Мили момичета, започвам с един много прост пример. Какво имам предвид, като кажа, че вие и сте и не сте проблема? Давам ви пример. Представете си, че има двама мъже, между които вие трябва да изберете. Да го наречем мъж А и мъж Б. Мъж А тренира, учи, развива се, работи. Сега си представяме мъж Б. Не работи, не тренира, не се развива по никакъв начин, излиза, дискотечки, ала-бала, пиене и така нататък. Да не говорим за още какви ли не други неща, но това е базовото, което трябва така да ви направи някакво впечатление. Да кажем, че трябва да вземете избор между тези двамата прекрасници. И сега, какво правите вие? Тук е много важна вашата роля. Нали? Разбирате защо? Защото като изберете един от тези мъже, малко или много вие определяте бъдещето си. На това, което знаете. На основа това, което знаете. Това е което знаете и виждате. При избора на мъж А се очаква, че може да има една стабилна връзка. Но се очаква. Нали? Вие знаете само това за него. Вие не може да влезете в мисълта на човек. При мъж Б може и да имате връзка, която да продължи дълго. Може и да промените този мъж след време. И всякакви такива глупости, които не знам как ще се случат. Но се предполага, че тази връзка си някога ще завърши зле. Какво се случва при мъж А? Имаме вариант 1. Първа точка. Първа точка е, че всичко се продължава добре, вие сте им изминали някакви изпитания, преодоляли сте ги и каквито и трудности да е имало, защото във всяка връзка има, този човек, нали, е здраво стъпил на земята и разбира какво му се говори и каквото и да направи, с времето го променя, за да може да вървите двамата напред. Но втора точка е, че примерно минава една година, този човек решил, че защо пък му е само една жена, че той е такъв добър мъж, той се развива, той учи, той тренира, той е мега готин, защо му е една жена? Сега, тънката граница тук, защото вие сте избрали този мъж. Това, което някой друг е избрал да ви причини, няма нищо общо с това, което сте вие, с вашите избори, които сте направили, с стойността ви и още по-малко с това, което сте дали или не. Така че ето тук вече ти не си проблема, защото ти си избрал човека на база основа това, което виждаш и това, което той ти е показал, а ти няма как да разбереш, че този човек има задни мисли, защото понякога дори самите те не знаят, че имат задни мисли. И познайте какво им прищраква за момент. Така, в този момент този човек не се е замислил какво ще си каже тя. Не се е замислил дали е правилно. Не се е замислил колко любов сте му давали и така нататък. Въобще не се е замислил за вас. Това искам да кажа. Ако се е замислил, пък още по-зле. Защото това означава, че грам пък уважение ви няма. И сега почва едно вайкане. Аз съм проблема. Вече отхвърлихме това, че нали, ние сме го избрали този човек и ние сме виновни за съдбата си. Не си. Но почва.
аз не му давах достатъчно любов ли, аз не правих това, не правих онова, сигурно заради това е станало така. Искам да питам колко жени тук, които гледат това видео, са търпели многократно недаване на неща от мъжете и въпреки всичко не са направили нищо. Да питам. Ами, аз знам отговора, въпреки че няма диалог в момента. Следователно какво? Вие можете, той не. А да не говорим, че в повечето случаи те идват и ти казват, на мен не ми се е случвало. Наистина не ми се е случвало. Но просто чувам истории. Пази Боже, дано не ми се случва такова нещо, защото ще завърша в Сливенския затвор. Мъжете не идват да ти кажат, нали, сядат с тебе и ти казват, виж сега, това не ми харесва и това не ми харесва и това, нали, хайде да го променим. Нищо не е причина един човек, който спи до тебе всяка вечер и който твърди, че те обича, да отиде и да ти забие нож в гърба, като знае как би ти повлияло това за напред. Той жертва вашето присъствие в неговия живот с този свой избор. Сега държа да кажа на всички жени, на които са им казвали, че те мрънкали много и заради това, че те излизали с приятелки и заради това. Никой човек, който ви обича с цялото си сърце и истински, няма да ви забие нож в гърба, защото знае как това ще ви накара да се чувствате. Но нищо не оправдава изневяра. Нищо на света не оправдава изневяра. Следващото нещо, което много момичета биха си помислили, включително и аз, защото знам как бих се почувствала, е окей, нали, явно аз съм проблема, явно аз трябва да отслабна, трябва да се променя, трябва да стана по-добра жена, по-умна, по-смирена и т.н. Guess what? That's a lie. Защо? Сега, искам да ви дам много прост пример, за да ви покажа, че вашата същност, ама въобще по никакъв критерий не определя действията на другия човек. Защото, първо, човек, който ходи да изневерява докато е във връзка, има страшни ментални проблеми вътре в себе си. Цялото нещо е отражение на чувствата му към самия себе си. Значи това няма нищо общо с вас. Това са едни сбъркани хора. Както искате го приемайте. Сбъркани хора. Втората причина е, че просто хора, вие не познавате ли мъжете? Има мъже днешно време, които биха спали с всичко. Буквално. Говоря за ситуация в момента, в които ти си нямал никаква представа, че този човек има нещо повредено в него или че ти завижда, защото много мъжи завиждат на жените до тях. Че им обръщат внимание, че изглеждат добре, че са лъчезарни, че са харизматични. И какво мислите, че правят? За да им олекне, че някой не е над тях. Много мъже не биха позволили жената да е по-харесвана от тях. И това е факт. И те ще ти го връщат на тебе без ти да си виновна. Дори да искаш да го издигнеш този човек. Съжалявам много, ама тези хора не виждат. Те са покълнати от злоба и от завист. И просто няма оправия. Сега, за външния вид. Искам да ви дам един пример, който аз, защото повярвайте ми, виктим съм на lustful guy. Нали, не ми се е случило да ме изневерят, поне аз не знам, но ми се е случвало така да седя с дни часове и да си мисля какво пък мога да променя в себе си, че този човек, нали, да си каже, аз имам най-хубавата приятелка, защо ме да гледам в други жени? Сега ще ви кажа нещо. Това си е мой пример, аз съм си го измислила, за да се успокоявам. Искам да си представите вашия приятел, защото вие много добре си го познавате, надявам се, или пък момчето, което харесвате и заглежда всяка жена, която мине в мола.
Искам да си го представите, колкото и да е невъзможно, защото е скъсаняк и няма как да стане, до Анджелина Джоли. Анджелина Джоли за мен е най-перфектната красива жена на света, с най-доброто сърце и точно това, което аз, ако бях мъж, щях да искам в една жена. И покрай вас минава Меган Фокс. Ти си Анджелина Джоли, примерно, нали? Гаджето ти е до тебе, смутаняка. И до теб минава Меган Фокс. И какво ще направи вашето гадже? Ох, ще се разплача. Какво ще направи вашето гадже? Ами да, замислете се, искам да си го представите, затворите очи, представете си го. Вашето гадже ще загледа Меган Фокс. Даже ще поиска, даже ако не бяхте там, ще иде да я заговори, защото той е с Анджелина Джоли, което означава, че той е вдигнал летвата и може да си позволи Меган Фокс. Нали? Сега, да питам, въпреки че вашето гадже е отишло и е заговорил Меган Фокс, когато ви не сте гледали, или въпреки че той си е казал, колко е яка тая, как я искам и така нататък. Вие със съзнателния си ум, като Анджелина Джоли, бихте ли си казали, искам да съм Меган Фокс, искам да съм нея, искам да си променя, проблема е в мен. Не, няма да си го кажете. Защото очевидно този мъж, колкото и красива жена да има, той винаги ще търси още. Той ще търси количество. Няма значение как изглеждате вие, каква сте вие, какво му давате. Когато той не мисли, добре, хайде наобратно. Хайде. Вие сте Меган Фокс и до вас минава Анджелина Джоли. И какво, той няма да се огледа? Ами ще се огледа. Казвам ви, ще се огледа и пак ще я поиска. Няма значение коя жена стои до него, защото той просто е сбъркан и той е такъв и той ще търси и той ще иска и той ще гледа. И ето, вижте, това няма нищо общо с тези жени. Вие си кажете, гледай колко красива жена, той пак гледа. Така изглеждате буквално, когато седите и се чудите как да се промените. Няма как да си най-красивата. Няма как да си най-перфектната. И дори да си, познайте какво, пак ще гледа други. Защото е сбъркан и защото е такъв. И вие не сте проблема. Вие не сте проблема. Това е най-бруталният пример, който всеки път аз съм седяла такава, аз съм си представила как съм Анджелина Джоли, как си към Боже, какво правя с този смутаняк. Хора, пазете се, защото хората са зверове в днешно време. Просто трябва всички да осъзнаете едно нещо. Начинът, по който хората се държат с вас, е отражение на самите тях. Защото ти, ако се чувстваш добре, ако обичаш себе си, ако си разбран с себе си, знаеш какво искаш и какво чувстваш, ти няма да се държиш зле с някой, ти няма да лъжиш, няма да се криеш, няма да го искаш. Ще искаш да ти е спокойно, ще искаш да ти е добре, няма да искаш да въртиш някакви луди работи, някакви интриги и такива. Момичета, надявам се да сте разбрали, момчета също, нали? Представете си, ако искате, че сте брат, пит или каквото и да е, но просто искам едно да разберете. Вашите решения имат значение, но начинът, по който хората се отнасят с вас, нямат нищо общо с вашата същност, вашия външен вид, с това, което давате. И просто да се пазите и да разберете, че хората в днешно време са сбъркани и не знаят какво искат. И ако един човек не знае какво иска от началото, той до края няма да знае. И това само ще навреди на вас. Защото, връзките трябва да се учим, това е урок. Ами да, ама те като станат 5 урока и на тебе ти се учтява. Аз затова съм толкова благодарна, че втората ми връзка вече се мисли за сериозни неща, защото
Хора, казвам ви, аз наистина щях да съм до тука. Стига толкова. Една, две приключих. Не ми трябват повече, че да знам. Просто, наистина, спрете да обвинявате себе си, търсете начини като тези примери, за да може да виждате нещата в реалност, а не да се заблуждавате, защото е най-лесно да седнем да ревем, че не сме достатъчно красиви и заради това са ни прецакали. Ами не! Седнете, разчетете се, гледайте клипове като този, гледайте влогове, гледайте хора, които говорят за такива неща. Защото има много хора, които знаят какво се случва. Това е най-лесното, да си отвориш един клип и дори това вече не се прави, ами се гледа TikTok, а пък имайте предвид, че аз сядам да чета книги с по 300-400 страници за такива неща, за да разбера себе си, да освен да се предпазя на макс, да може, ако нещо някога ми се случи, аз да го преживея максимално най-лесно и с максимално най-малко щети. Заради това искайте да знаете повече, за да сте защитени и за да сте добре сами със себе си, да знаете какво да избягвате, защото, повярвайте ми, повечето от страданията след връзката са просто от нежелание за промяна. Нежелание за разбиране, нежелание за това да направите каквато и да е крачка за себе си. И аз имам едно правило, което ще ви кажа като за финал. И то е: първия ден ревем, втория ден осъзнаваме какви грешки сме допуснали, че сме позволили на такъв човек да влезе в живота ни. Третия ден излизаш: ау! Глупости, не. Но да, наревете си един ден and keep going, girl. Най-добре сами, докато някой не ви свали звездите и луната. Най-добре сами до тогава. Иначе само уроци. Само уроци. Това е от мен. Обичам ви много, благодаря ви, вече хитнахме 500 последователя. Не съм правила клип от много време, но ето на. И искам да ви кажа, че предстои нещо ново. Ще ходя на Евровизия във Виена. Ще правя нещо там. Ще ви направя влог, ще ви снимам, ще ви говоря. Аз съм една седмица сама там, преди да замина за Вегас, така че много ще е яко! Благодаря ви много, че гледахте. Надявам се да сте научили нещо, да не съм обидила никой, да сте разбрали. Защото трябва да сме щастливи вече всички. Хайде да сме щастливи. Чао!